Паните в календара има много Коледа, Великден, Владимир, паникът на мама, глава панела да се вземе. Майко работлива, майчице добра, нека си ми жива и благодаря. Ти ми вдъхна вяра в утрешния ден, твоя дух свободен завеща на мен. Ти ми даде слънце, хиляди мечти, като житно зрънце ти ме приюти. Дядо Господи,